Видео номер 2. Продължаване на работата по годишен отчет. Въвеждате отново вашето име и парола. Тъй като сте започнали работата по отчета за 2013 година, избирате редакция на отчет. В редакция на отчет виждате създадения вече запис и чрез него може да изберете редактирай. Данните, които сте попълнили към момента, са достъпни, приложените файлове са достъпни. Можете да добавите каквото е необходимо, това, което не сте успели да завършите. Например, конференции, национални семинари. Каквото е необходимо, продължавате работата. След като приключите, избирате запази и имате достъп, може да прегледате данните, които сте въвели, всички данни в един табличен вид, както и приложените файловете, които сте приложили. Също така може да експортирате данните. Експортът генерира екселски файл, който е много сходен, на практика същия като този, който сте изпращали до момента. Ако експортирате от опцията за всички отчети и сте въвели повече от един отчет, ще видите повече от един отчет в екселския файл. Ако искате да експортирате само годишния отчет за 2013 година, избирате експорт от препратката при действия. Както казах, екселският файл е съвсем сходен. Виждате средствата, цялата попълнена информация, като в допълнение е попълнено вашето висше училище, типа на отчета и годината. Вашата организация може да бъде научна организация, висше училище, както и данните, които сте въвели. Табът, разбира се, с файловете не присъства в екселския файл, но цялата друга информация е тук. След приключване на работа, няма нужда да изпращате екселския файл никъде. В момента, в който сте го въвели в системата, той е достъпен за администраторите от Министерството на образованието и науката. След като приключите работата си, излизате от системата. Вижте и третото видео, което се отнася за анкетата за научният маркетинг.